Аз казах 214 блока, 9000 апартамента, над 30 000 човека реална полза. 22 000 квадрата площад и се вторачаваме в една плочка. Е, това е проблема, защото не гледаме какво се прави, а винаги се фокусираме в пукнатината на блока. А не, вижте сега, казвам, поне тук плочките са ви подредени правилно, подредени, и в прави линии. Въпросът е дали фугите се ронят или има други проблеми с озеленяването, защото хората са всеки ден тук. Само да кажа, това са проекти по с европейски средства и има постоянен контрол, както на процедурите, така и на изпълнението. И ние нямаме абсолютно никакви забележки. Да. Кажете ни обаче, господин Томов, тези големи проекти, за които говорим сега, качествени ли са и добре ли бяха изпълнени според вас? Въпроси към останалите участници. Значи, относно качеството има фирми, надзорни, които проверяват качеството. Това е техен проблем. Но вие двамата това, се занимавате с строителство, затова ви питам. И тримат. Да. И тримат. Значи, това, което виждам по боковете, примерно виждам, че мазилките почват да избеляват. С какви материали е правено това? Това си е проблем на фирмите, които ги контролират. Това не е мой проблем. Вярно е, тая програма е добра. Хората са... Вие говорете, не се притеснявате. Тази програма, която направи правителството, е добра. Хората дават по-малко разходи за отопление и така нататък. Окей, добре, радвам се. Въпросът е как е изпълнена качествено. Дали, ако се направи една експертна оценка на една извадка от всички бокове и се провери качеството на изпълнение, тогава ще се види дали е качествено момент или не. Само да спомена, че такава проверка беше направена и от Световната банка, като и от Европейс. Вие също имахте коментар по темата за качеството. Значи, трябва да ви кажа, че преди всичко трябваше да се работи повече с фирми, които работят в Благоевград, и ние ги изгонихме, благоевратски фирми, а работиха само с определени фирми, които определени фирми се вкараха милиони, влезаха, а другите вече мушкувално си изгубиха своите работници. Коментар от представителя на Националния фронт. Безспорно всички тези проекти, които каза господин Камбитов, са направени и реализирани. Но според мен, и не само според мен, основната дума, с която могат да се определят, е усвояване. Да, усвоени са тези евросредства, но дали целесъобразно са усвоени, това гражданите нека го кажат. Благодаря ви. Темата с едно изречение, защото имаме важен репортаж. Не е така. Абсолютно всички благоевградски фирми работиха в програмата по саниране. Е, 50 фирми. Знаете ли защо 50? Защото няма 51. А колко са извън благоевградските? И 29 от областта. Ами нормално е да има извън Благоевград. Нещо друго. Програмата имаше условие. Една фирма, един блок. Да. Ако си спомнят. Благодаря ви.